Този лагер е организиран от БТС с помощта и финансовата подкрепа на Столична община по програма Европа 2024. Той предоставя възможността на децата да се запознаят с природата, с оцеляването. Правили сме всякакви игри, преминавания на трасета с препятствия, тролей, въжени мостове. Научихме на лагера как да спъваме палатки, да палиме огън. И ни бяха много интересни абсолютно всички преходи, на които ходихме. Ходихме на връх Камендел, до Копитото ходихме. И днес, може би, ще ходим до Боянския водопад. За децата най-важно е да научат, че трябва да се грижат за природата и че тя е наш приятел. Аз искам да науча още много интересни неща, които да са ми полезни в живота, които да ми послужат и сигурно бих отишъл на още един такъв лагер. Ще се видим до година за нови приключения и надграждане на наученото до момента.